Днес ще направим един разбор на една изключително напрегната ситуация. Тази между Съединените щати и Иран. Ще разгледаме последните събития, за да видим на къде върват нещата. И така, да започваме. Напрежението ескалира рязко, след като стана ясно, че втори американски самолетоносач, могъщият USS Ford, вече официално е разположен в региона. И това, което е важно да се разбере, е, че тук не става въпрос просто за демонстрация на мускули. Източници твърдят, че се готви операция, която може да продължи седмици. А това е нещо съвсем различно от досегашните ограничени удари. Говорим за подготовка за пълномащабна кампания. Което, разбира се, ни води до ключовия въпрос в цялата тази криза – каква всъщност е крайната цел зад тази огромна военна мобилизация? Дали наистина се готви война, или това е просто един много рискован ход в една голяма игра на преговори? И ето тук нещата стават наистина интересни. Защото докато военният натиск расте със всеки изминал ден, се отваря и един паралелен – дипломатически канал. Това е една класическа, но много мащабна стратегия на моркова и тоягата. Тази графика показва перфектно двата пътя, по които се върви едновременно. От една страна, виждате, огромна военна мощ, дори се говори за трети самолетоносач, а от другата – преговори на най-високо ниво в Женева. И тук има един детайл, който е абсолютно ключов. Тези преговори се случват успоредно с разговорите между САЩ, Русия и Украйна. Това веднага подсказва, че се играе една много по-голяма игра. И тази стратегия на натиск е перфектно обобщена в това изказване на президента Тръмп. Идеята е ясна. Страхът се използва като инструмент, за да бъде Иран принуден да направи отстъпки, каквито иначе никога не би направил. Логиката е да се създаде усещането, че военният удар е не просто възможен, а почти неизбежен. И така стигаме до, може би, най-важната част. Според анализите, крайната цел може да не е просто да се спре ядрената програма на Иран, а да се постигне нещо много по-радикално – смяна на целия режим в Техеран. Източниците очертават един доста сложен план. Това е операция, която разчита както на модерни технологии, като например терминалите на Starlink, за да се осигури комуникация, която режимът не може да спре, така и на класически шпионаж. Участието на ЦРУ и МОСАД тук е ключово, както за събиране на информация, така и за връзка с евентуални дезертьори отвътре. Но тук има едно огромно но. Тази стратегия е изключително рискована. Предишен подобен опит се провали и беше смазан с брутална сила, което доведе до хиляди жертви. Това отслаби сериозно вътрешната опозиция и прави всеки следващ опит още по-несигурен. Сега, нека се отдалечим малко и да погледнем голямата картина, защото това не е просто регионален конфликт. Последствията от него ще се усетят по целия свят и ще засегнат директно глобални сили като Русия и Китай. За Русия и Китай едно проамериканско правителство в Иран би било, както го описват анализаторите, най-тежкият възможен удар. Това на практика би преначертало цялата геополитическа карта на региона и би ударило директно по техните стратегически и икономически интереси. А ето тук виждаме и икономическите залози. Потенциално, САЩ биха могли да контролират близо 80% от световния петролен пазар. Само си представете какво означава това – да имаш такъв огромен лост за влияние. Това е възможност да диктуваш цени, да налагаш санкции и на практика да оформяш световната търговия в своя полза. Разбира се, Русия има как да отговори. Не е задължително да е с директна военна намеса, а по-скоро с симетрични действия. Предоставянето на разузнавателна информация, на модерни системи за противовъздушна отбрана – всичко това може драстично да повиши цената на една евентуална американска атака. И така всичко това ни връща в настоящия момент. Един свят, който буквално е на ръба. А дипломацията в Женева изглежда като последната много крехка бариера пред една потенциално много по-широка война. И това, което прави тези преговори толкова съдбоносни, е именно тяхната взаимовръзка. Съдбите на двата големи конфликта в Близкия изток и в Украйна може да се окажат преплетени. Напълно възможно е да станем свидетели на една огромна сделка, в която отстъпки по единия фронт се разменят за предимства по другия. И така, в крайна сметка оставаме с този въпрос. Дали преговорите в Женева са реален шанс за мир или са просто едно затишие преди буря, която може да промени света, такъв какъвто го познаваме?